С вълнение представяме на вашето внимание нашето ново пространство One Gallery София, което се намира на нова локация. Едно място, което съчетава Арт Кафене България от началото на 20 век, където Иван Вазов е пил своето кафе, и галерия за съвременно изкуство сега, началото на 21 век. Тук ще откриете вдъхновяващи творби от утвърдени и нови таланти, както и възможност за разговори и културни срещи с любители на изкуството. Надявам се това да стане една от новите вибриращи, изпълнени с красива енергия градски пространства. Открийте магията на One Gallery София, място, където изкуството и социалната среда се пресичат. Новата локация ви очаква с много изненади и вълнуващи събития, както от местната, така и световната арт сцена.